Ако спомняхте, говорихме за три измерения на вярата. Първата вяра беше вяра в едно семейство. Двама братя, Каин и Авел. И двамата направиха каквото трябваше да се прави. Трябваше да принесат жертва на Бог. Обаче се оказа, че едната жертва Бог я прие, а другата жертва Бог не я прие. И не е толкова проблема какво е дал единия и какво е дал другия, а проблема е бил състоянието на сърцето на даващия. Единия е дал първородното, най-хубавото, най-скъпоценното, от сърце го е дал, другия е дал каквото има. И Бог не е будала. Бог е видял какво е в сърцето и не приема жертвата на Каин, а тази на Авел. И там видяхме, че първото измерение на вяра в това семейство е, че когато ти служиш на Бога, когато вярваш, ти трябва с цяло сърце да служиш на Бога. Заплатата на Авел, си спомняте, не беше приятна, беше смърт. Каин го уби. Но истинската награда беше, че неговата кръв все още говори. От първото убийство на човек в човешката история до ден днешен, тази кръв говори на тебе и на мене, че при Бог се отива с вяра от сърце. И спомняме определението, вярата е даване на твърда увереност за нещата, за които се надяваме, а все още ги няма, и убеждения за неща, които не се виждат. И ние разбираме, че това всъщност е истинската реалност, невидимата, защото видимото стана от невидими нещата. По-трайното, по-силното, по-реалното е невидимото, отколкото видимото. След това отидахме към една друга група, един друг вид вяра, едно друго измерение на вяра. Там говорихме за Енох миналия път, ако си спомняте. И Енох беше различен, докато Каин и Авел бяха от едно семейство единият. Енох беше от цяло родословно дърво единият, който имаше вяра, която да бъде пример за тебе и за мене. И разбрахме, че основната характеристика на Енох беше, че ходеше по Бога. Не завърши семинария, не знаеше старогръцки, не знаеше иврит, не знаеше латински, не знаеше никой от тия работи, но познаваше Бога. И Библията казва, и Бог го взе, за да не види смърт. Днеска отиваме към третата част на измерението на вярата. Тук ще говорим за един човек със семейството си от цялата планета хора. Значи обръщайте внимание, първо е от едно семейство единия, след това от едно родословно дърво един човек и сега от цялата планета, от целият човешки род, всъщност ще имаме един човек с неговото семейство. И ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем тези два стиха. Послание към евреите, глава 11, стихове 6 и 7. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. С вяра Ной, предупреден от Бог за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Може да седнете, мили братя и сестри. Един кратък стих, който колкото повече се задълбаваме в него, можем много проповеди да извадим от него. Но това искам, на което да обърнем внимание, да се припомни. Миналия път завършихме с стих 6. Че без вяра не е възможно да се угоди на Бога. И разбрахме, вярата, за която става въпрос, е ходене по Бога. Да изпълняваш само ритуала и традицията без сърцето ти да е насочено към теб, Бог не е будала, Той няма. Ние си имаме, аз като ходя с приятели им казвам, как си, той добре съм, невярващи хора, викам, как е връзката ти с Бог? Ми на Рождество и на Велик ден отчитам се или отдавам почет на Бог и после ма няма. Ама като четем Библията, Бог казва, аз не съм будала. Търсете лицето ми. Какво означава да търсим лицето ти?
Ако вие сте имали някога човек, който обичате и той ви казва, търси лицето ми, какво означава това? Искам лична връзка, искам близка връзка, искам да ходим заедно. И когато сме с човек, който обичаме и сме заедно с него, това е най-голямата награда, която имаме. Защото текста казва, че който идва при Бог, трябва да вярва, че има Бог, Богът, който се е открил чрез Исус Христос, и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Коя е наградата? Божия Син е наградата. Той става твоя правда. Той става твоя надежда. Той става твой мир. Той става абсолютно всичко за твоя ти живот. Тук не говори за възнаграждаване за този свят. Мили брати и сестри, някои от нас изцяло се надяват на Бог и само търсят временните благословения, които Бог дава. Има опасност такъв човек да не търси Бога заради Бога, а заради благословенията, които Той дава. И разликата е огромна. Едната вяра е спасителна, другата вяра не е спасителна. И след малко в текста ще обърнем внимание на това нещо. Бог казва, ще ме търсите, и ако ме търсите с цялото си сърце, ще ме намерите. Нещо друго е търсенето. Не е какво Господи ми даваш, какво е в ръцете ми, какво е в тия работи, а моето сърце те търси. Библията казва, че Господ е този, който дава милост, който дава и благодат. Искам да обърнем внимание, тук говорим за вяра и след малко ще видим, че вярата на Ной се изразява в делата, които той върши. И е много важно да знаем, че Ной няма два вида вяра. Едната да е спасителната и с това да се спаси, и другата да е вярата за построяването на ковчега. Някои хора те казват, виж го, той много вярваш, гей какво дело на вяра направи. Не, вярата е една. Човек, който е приел Исус Христос за свой Господар, той започва и продължава да се доверява на Тоя Господар във всяка една част от живота си. Разбирате ли? Някой път ние какво правим? Повярваме, изведнъж отпаднем нещо, се случи трудност, притеснение. След това направим нещо велико и се чувстваме по-близо до Бог. Това не трябва да е нещо, което ни кара да се чувстваме по-близо до Бог, мили брати и сестри. Делата, които ние правим. Да, те са хубави, но то трябва да произлиза от сърцето, че Исус ти е Господар, затова ти правиш това нещо в твоя живот. Някой ще каже, какво искаш да кажеш? Между другото, това е възстановка на Ноевия ковчег. Ако искате да видите, вижте долу колите колко са малки. Няма да обясняваме сега всички неща, които са характерни за него. Библията казва, че той е бил на 3 етажа. Във всяко отделение има място за животни, място за съхранение и всякакви такива неща. Бил е измазан с смола отвънка и отвътре. И това е една възстановка. Тук са сложили някакво животно и детенце гледа. Идеята е, че най-вероятно животните, които са били вътре, са били бебета. Били са малки, за да могат, нали, да израстат след това. Но това, на което искам да обърна внимание за спасителната вяра, ако си спомните как завърши глава 10-та, има два вида хора. Едните се дърпат назад и се погубват. И дърпането назад е спираш да разчиташ на Бог. Спираш да се надяваш да имаш увереност в ония неща, за които се надяваш. Няма ги още, ама се надяваш. И това е едната група. Обаче казва, тая група се погубва. Та е групата, която гледа ръцете на Бог и в момента, в който Бог не даде по свое усмотрение, на тях вярата им рухва и те се отдръпват. Той не е такъв. Искам да ви задам един много тежък въпрос. Ако утре по някакъв начин, то няма да стане, ама ако някак кажем, че стане, Бог спре да отговаря на всяка наша молитва. Изобщо на всяка молитва. Вижте, продължите ли да го следвате. Не очаквам отговор. Ако утре Бог каже, повече няма да те благославям по този начин, няма да отговарям на молитвата ти.
Аз съм ти достатъчен. Може да си беден, може да си такъв, може да си такъв, няма да ти дам повече пари, няма да ти помогна, няма да направя това, няма да направя това. Вижте, продължите ли да го следвате? Но това е въпрос, всеки да се замисли и да си зададе. Автора казва, има едни, които се дърпат и се погубват, обаче казва, ние не сме от тия. От кои сме ние? Ние вярваме и душата ни се спасява. И обърнете внимание на контраста, дърпат назад и вярват. Значи, когато ти не вярваш, ти даваш назаден. Когато ти вярваш, ти даваш напреден. Защото единия умира, погубва, а другия се спасява. Това е много важно. Спасителната вяра е начин на живот. Спасителната вяра е доверие в Господаря ти Исус Христос в добро, в зло, в имане, в нямаме. Дори и той да спре да дава благосъл. Той няма да спре. Той е добър. Но ако си спомнете Йов какво казва, дори и да ме убие, аз пак на него се надявам. Седрах, Месах и Авденаго в огнената пещ. Спомняте ли си царя какво им каза? Ако не се поклоните, въхвърлям в пеща. И да видим тогава кой Бог ще вас спаси. Отговор им какъв беше? Царю, няма нужда да ти се обясняваме. Ние няма да влезем. Дори Господ да ни спаси или да не ни спаси, ние няма да ти се поклоним. Това е вяра, която не дърпа назад, а дава напред. Колкото по-трудно става, толкова повече тая вяра уповава на Господа в своя си живот. И какво е вярата? Отново нека да си припомним. Даване на твърда увереност за онези неща, които ги няма, но се надяваме за тях. Убеждения за неща, които не че не съществуват, не се виждат. И ние имаме тая привилегия да видим невидимия. Да имаме общение с Всевишния и Всевластния. Той е много по-голям от цялата Вселената. Той е създал. Как няма да е по-голям? Как няма да е по-велики? Той е решил да се открие на твоето и на моето сърце. И това не е някакво пожелание или фантасмагория. Текстът казва убеждение за неща, които не се виждат. Кое е най-голямото убеждение? Че Бог го има. Увереността, че грехът ти е простен. Сатана може да ти даде много от земните благословения, които Бог дава. Може да те залее. Но това, което Бог дава е мир с Бога, увереност в Бога, в ония неща, които не се виждат. Апостол Павел казва, ако нашата вяра, нашето упование в Христос е само за нещата, които се виждат, за земните неща, за този живот, ние от всички хора сме най-много за оплакване. И в една от средите ние говорихме специално за това. Когато благовестваме, не трябва да обещаваме на хората пари, здраве, имоти и такива работи. Това е лъжа. Защото можеш да спечелиш целия свят, но да загубиш душата ти и накрая какво те ползва. Хората трябва да отидат при Бог, защото осъзнават, че са грешни и че имат нужда от прошка и да се смирят под мощната ръка на Бога. И тогава кой ще ги въздигне? Той, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви въздигне своевременно. Това, мили брати и сестри, е много важно. Това е смисъла на вярата и това ще видим в историята с Ной. От това, което прочитаме за историята с Ной, можем да обърнем внимание, някъде да прочетем отново текста. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждаха, подбуден от страхопочитание, направи ковчег за спасение на дома си, чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Обърнете ли внимание колко пъти се споменава думата вяра? Три пъти. Много интересно думите осъди света. Ще спрем и на тая част, защото е много важна. Това е частта, където
а осъзнаваме защо християните биват мразени. Осъзнаваме защо има тези проблеми в хората. От текста виждаме, че основата на вярата на Ной е предупреждение, че нещо ще се случи. И резултата от това, че се подчинява на Божиите думи, е подчинението и че прави ковчег по указание. Последствията на неговата вяра са две. Първото е осъжда света, второто е спасява себе си в своя живот. Цялата история на Ной е описана в книгата Битие и аз бих искал да я прочита набързо. Това е Битие 6 глава от 5 стих до 22. Няма да се изправяме. Но искам да разберем за какво става въпрос. Битие 6 глава стих 5. И като видя Господ, че нечестието на човека по земята се умножава и че всяка мисъл и наклонност беше постоянна само зло, разкая се Господ, че беше направил човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза, ще изтребя от лицето на земята човека, когато създадох, хора, зверове, влечуги, въздушни птици, понеже съжалих, че ги създадох. А Ной придоби Божието благоволение. И ето Ноевото потомство, Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си, той ходеше по Бога, и Ной роди трима сина, Син, Хам и Афет. И земята се разврати пред Бога, земята се напълни с насилие. Бог видя земята и ето тя беше развратена, защото всяка твар имаше развратно поведение на земята. И Бог каза на Ной, краят на всяка твар се предвижда от мен, защото земята се изпълни с насилие чрез тях, затова ето ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, да направиш стаи в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Направи го така. Дължината на ковчега да е 300 лакти, широчината 50 лакти, височината му 30 лакти. Прозорец направи на ковчега, като изкарваш ковчега без един лакът до върха, а вратата на ковчега постави отстрани, направи го с долен, среден и горен етаж. И ето аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка твар, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измре. Но с теб ще поставя завета си и ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, женати и снахите ти с тебе. И от всичко, от всякакъв вид твар, която живее, да вкараш в ковчега по две от всеки вид, за да запазиш живота им, със себе си мъжко и женско да бъдат. От птиците според вида им, от добитъка според вида им и от всички земни животни според вида им. По две от всички да влязат при теб, за да им опазиш живота. А ти си вземи от всякаква храна, която се яде, и я събери при себе си, за да послужи за храна на теб и на тях. И Ной извърши всичко, според както му заповяда Господ, така направи. Текстът е малко дълъг, но може да намерим няколко обещания, които виждаме. Първото е, има заповед, че ще дойде съд. Бог вижда колко е зле нещата и казва на Ной, Ной, реших край. След това казва, че начина на спасение е даден само на един човек. И това е човек, който е намерил Божията милост и Божието благоволение. След това текста ни казва, че Бог дава начина за спасение чрез кораба, който е. И разбираме накрая, че вярата, изразена в подчинението към Божиите думи, е тази, която води до спасение. Бог казва, направи кораб. Ной можеше да каже, ми не мога ли да се кача на най-високата планина? Защо трябва да правя кораб? И знаете ли колко дърво трябва? Колко смола трябва? Колко труд трябва? Колко и присмех на хората? Тая четвърта точка е, която книгата Евреи ни казва, че вярата е изразена към Божия начин на спасение. Кой е Божия начин на спасение днеска? Чрез Исус Христос. Та вярата е да се довериш, че когато Бог каже,
няма спасение в никой друг, освен в Исус Христос. Няма дела, няма твоя праведност, няма такива работи. Ти да се подчиниш и да го направиш. Както текста ни казва, обърнете ли внимание, Ной направи така, както Господ му каза, така направи. Ще кажеш, че автора иска да ти каже, виж Ной. Ной направи така, както Господ му каза, и така направи, както Господ му каза. Прави и ти, както Господ казва, защото в историята с Ной, разбираш, става въпрос за спасение на него и на дома му. Емили, братко и сестро, нещата не са по-различни. Иска да ви кажа, да ви покажа няколко стихове в Новия Завет за нашето време, какво казва. Същите неща. Има предупреждение за идващ съд. Чуйте какво казва Словото. Когато се яви Господ от небето със своите силни ангели в пламенен огън, да раздаде възмездие на онези, които не познават Бога, и на онези, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус. Тоест, идва съден ден и той съден ден ще е с гняв и ще е с огън. И той ще е срещу две групи хора. Много интересно. Ние се си мислим, че вярващи и невярващи. Обаче тук текста казва, че всъщност двете групи са различни. Едната група е тия, които не познават Бога. Май другата група са хора, които познават Бога. Обаче не се покоряват на благовестието на нашия Господ и Спасител. Знаеш, че има Бог, виждал си, няма как, като видиш това изящно творение и тия неща, няма как да си кажеш, то е всичко от нищото е дошло. Знаеш, че има Бог, обаче вместо да го търсиш, знаете, има хора, които вярват, че има Бог, вярват, че Вселената е създадена от Бог, че всичко около нас е създадено от Бог и тръгват да се кланят на творението. На растения, на дървета, на слънце, на звезди. Ми тия хороскопи какво са? Аз познавам християни, които всеки ден се четат хороскопа. Звездите ще ти кажат какво е в живота ти. Мили братко и сестро, има изрична заповед в Словото, като погледнеш звездите, да не вземеш да им се кланяш. Това определя деня ми, това определя бъдещето ми, това определя настроението ми. Днеска ще е щастлив ден, утре няма да е щастлив ден. Искам да ви кажа, че за Бог това отношение е, че вие не се покорявате на благовестието на Исус Христос. И ако вие сте такъв, този текст говори за вашето осъждение. Нека да се замислим. Идва втори текст, който е малко по-дълъг. Господния ден, чуйте как го описва. Господния ден ще дойде като крадец, когато небето ще премине с бучение и стихиите на жежение ще се стопят, а земята и делата по нея ще изгорят. Всичко, което си направил, което си построил, което си постигнал, ще бъде изгорено, ще бъде унищожено. И тъй, понеже всичко това ще се стопи, не изгори, стопи, каквото и да си градил, ще рухне изцяло, какви трябва да сте вие. Апостол Петър предупреждава християните, хора, Господ ще дойде и ще унищожи всичко, ще го изгради наново. Какъв трябва да е живота ти? Да строиш нещо, да градиш нещо, начин на живот, начин на поведение, психика и тия работи, които Господ ще изгори. Има ли смисъл в това нещо? Продължава. Трябва да водите свят живот в благочестие, като очаквате, какво означава живот на благочестие? Като очаквате и желаете идването на Божия ден, поради който небето възпламенено ще се стопи и стихиите на жежение ще се разложат. А според обещанието му очакваме ново небе, нова земя, в която да живее правда. Затова, любезни, като очаквате тези неща, старайте се да се намерите чисти и непорочни пред него с мир в сърцата си. Изчитайте дълготърпението на нашия Господ като средство за спасение, както и любезният брат Павел ви е писал според дадената му мъдрост.
И така вие, любезни, като сте предизвестени за това, пазете се да не би увлечени в заблуждението на беззаконниците, да отпаднете от твърдостта си. Много, много интересно предупреждение, много силно предупреждение. На три пъти ти казва, като знаеш, че това ще стане, какво правиш ти? Като знаеш, че това ще стане, какъв трябва да е живота ти? Като знаеш, това ще стане, не дей да отиваш в грешния начин на живот, защото Бог е обещал, че този живот ще го накаже на неверника и на той, който не се покорява на Божието благовестие. Чуйте сам Исус Христос какво казва. А онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито Синът, а само Отец. И както стана в кои дни? Нещо има връзка с нашия текст. Както стана в Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. И какво стана в Ноевите дни? Защото както и в онези дни, преди потопа, ядаха, пиеха, жениха се, омъжваха. До деня, когато Ной влезе в ковчега, и 39 стих е най-страшен. И не усетиха, докато дойде потопа и завлече всички. До тогава е било, извинявам се, чака-рака. Штракам се с пръсти, свира се с уста, живота ми е хубав, каквото помоля Бог дава, нищо, че не съм толкова верен, щом той благославя, значи тия проблеми той не са толкова големи за него, той дава и са женя, и за хубав въжена са женя, и са омъжвам, за хубав мъж са оженвам, и ям, и пия, и имам, и колкото и това. Текстът казва, въобще дори не се усетиха, когато дойде този ден. Така ще бъде и при пришествието на човешкия син. Та има едно предупреждение от живота на Ной. Защо е толкова тежко? Защото Ной е единствения, който оцеля. Ако прочетем историята, когато почва потопа, Бог е този, който прави потопа, и Бог е той, който затваря вратата на ковчега. Отвън. Но и да иска, не може да я отвори, за да се спасят ми роднини, освен близкото му семейство. Приятели. Цялата история става още по-интересна, защото текста ни казва, че до това време дъжд не беше валял. Имало изпарения от земята, които са идвали, които са захранвали почвата, растенията и тези работи. Много по-добро от капково напояване. И представете ли си, Ной започва да строи кораб, ама голям кораб. Вие видяхте снимката, видяхте размера на колата. Ной строи кораба, богословите казват, на поне 600 км от място, където има море, езеро, вода и такива работи. Може ли си представите разговора, който се провежда? Ной цепи дъски. И минава съсед му и казва, Ной, какво правиш, бе? Много голямо това. И Ной ми строя ковчег, кораб. Е, за какво ти е такова нещо? Ами, за да плава. Ма Ной, как ще го докараш 600 км е до най-близкото море? Ами, така, защо го строиш? Ами, ще има потоп. Какво е потоп? Ми не знам. Е как не знаеш? Защо го ми Бог ми каза? Ми тая вода как оттам ще дойде до тука? Не знам. Бог каза да строя ковчега. Вижте ли глупостта на всичко това? От човешка гледна точка. Но през цялото това време, отговаряйки на въпросите, Ной е казвал сигурно, Бог ми каза, Господ ме предупреди, Господ ми даде това, увери. Ной се довери на Божиите думи. Въпреки, че беше против всякаква логика нещо такова да се случи. И най-вече има вероятност да го е строил бая време. Може 100 години, те са живяли по-дълго тогава. Той дърво, докато изсъхне, докато това. И не идва. Ние като правим нещо, ако до една година не се получат нещата, които очакваме, почваме да се отчаиваме. Но Ной остава верен, защото е получил слово от Бог, на който може да се довериш до края в живота си. Ной живя на земята,
следвайки Божиите принципи. Ной ще унищожи земята, ще докарам потоп, ти трябва да построиш кораб и Бог му дава за ръките какво да прави, за да го построи. И Ной започна да изпълнява Божиите за ръки. Като гледаме исторически, такива големи кораби не са били никога строени. Най-големият е на император Калигула, ама той нищо не е сравнение с Ноевия ковчег, с данните, които са ни дадени в Библията. Което означава, че когато ти живееш в свят, който не е подчинен на Бог, но ти се подчиняваш на Бог, живейки по Неговите принципи, смисъла на твоя живот да живееш така трябва да е Бог. Какво искам да кажа? Съпрузи или мъже, обичайте жените си как? Примера кой е? Божествения принцип. Както Христос възлюби църквата и даде себе си за нея. Тоест мъжа, обичайки жена си, се подчинява на Бог. Жени, почитайте съпрузите си, както прилича в Господа. Следователно, жената, почитайки мъжа си, се подчинява на Господа. Словото продължава и казва, че работникът, християнският работник, се подчинява на шефа си, защото подчинявайки се на шефа си, така се подчинява на Господа. Шефа се държи добре със своя работник, защото така се подчинява на Бога. Това може да го намерим в послание към Ефесяни и Колосяни. Християнските деца се покоряват на родителите си. И тук е важно да обърнем внимание. Жената почита, детето се покорява. Коренно различни неща. Ние много често ги бъркаме. Примерно, част от това жената да почита мъжа си. Е, ако той върши нещо нелегално, неправилно, тя има пълното право от почет към него да отиде в очите му и да му каже, това е грях, няма да го правиш. Това е почет. Децата са тия, които се покоряват. После казва дори, че родителите не дразнят, не трябва да дразнят децата си. Знаете ли защо? Защото нашия небешен баща не ни дразни нас. Всичко, което ние правим, съпрузи, съпруги, работници, работодатели, деца, родители, го правим, описано в Библията, поради една единствена причина от подчинение към Бога. Това виждаме и в живота на Ной. Нека да навлезем в самия текст. С вяра Ной, предупреден от Бога за неща, които още не се виждат, подбуден от страхопочитание, подчинение към Бога, направи ковчег за спасение на дома си. Коя беше причината Ной да направи ковчега с вяра? Това беше смисъла. Вяра в какво? Бог му каза, ще дойде нещо, което още го няма. Спомните ли си? За неща, които още не се вижда. Потопа още го нямаше, ма той строи. И то строи, то голямо нещо строи. Всички го гледат и всички му се подиграват и всички си мислят, това нещо не е наред. Но и можеше да каже, ма Господи, ти не си такъв, ти си добър Бог, как така ще унищожиш? Ами братовчет ми? Ами баба? Ами дядо? Ти каза само мене? И дома ми, жена ми и тримата ми син, ами Господи, само 8 човека се спасиха. Нормален въпрос, който би могъл да зададе. Някои богослови казват, че 120 години го е строил кораба. Сега стои 120, не може да разбереме 120 години няма да е вече живота на хората или 120 години и свършва това нещо. Но 120 години, ако го е строил, представяте ли си, 120 години да строиш и нищо да не се случва, ти проповядваш, никой не те слуша. Никой не ти обръща внимание.
И изведнъж си казваш, може би си казваш, абе, всичко яде, пи и се весели, защо аз трябва да се притеснявам, че идва края на света? Минава ли ви и тая мисъл? Четеш словото и разбираш, че нещата не са добре, обаче като видиш съседа, ми той е весел, той е пиян, той е залян, всичко му идва, заплата от Арсенал му е номер едно, всичко си наред, има си, няма за какво да мисли, си викаш, бе аз какво съм се хванал с тия библейски работи? И това е в момента, в който ти повяра в Господа, отваря словото и четеш, ти кажеш, че ще е също като ноевите ни ядаха, пиеха и ме весело и хубаво, и знаеш, дори не усетиха как дойде трудността в живота им. Въпреки всичко, Ной се довери на Бога, текста казва, подбуден от страхопочитание. Та дума е много интересна. Хем страх, хем почет. Когато вас ви поканят някой ден при президента на България, при министър-председателя на България, това е чувството. Страхопочитание. Но тук е още по-голямо. Той казва, как ще се спасиш. И текста казва, продължава, направи ковчег за спасение на дома си. Обърнахте ли внимание какво става тук? Първата част е чувства. Страхопочитанието е чувство, нали така? Истинската вяра включва и чувства в себе си. Обаче, не спира там. Следващото нещо е направи. Има дело. В сряда ни говорихме за това. Бог никога няма да новороди човек и да го остави същия. Със същите му разбирания, със същите му страсти, със същите неща. А ако той остава същия, нещо не е наред. Затова е посланието на Яков казва, бе ти казваш, че имаш вяра, маската, като ти гледам делата, никва вяра нямаш. Покажи ми делата си, за да видя вярата ти. Защото вяра без дела е мъртва. Но дела без вяра също са мъртви. Външният белег на това, че ние имаме вяра, е, че ние следваме Бога. Обърнете го при Ной. Първото. Подбуден от чувства, страхопочитание, направи. Първо имаше чувство, след това имаше действие. Чрез която вяра той осъди света и стана наследник на правдата, която е чрез вяра. И тая фраза е много интересна. Чрез която вяра той осъди света. Знаете ли, че има още два пъти Исус споменава за още две групи хора, които чрез вярата си осъждат света. Какво означава чрез вярата си осъди света? Един човек, когато чрез богоугодния си начин на живот покаже на друг как трябва да се вярва, как трябва да се живее, как трябва да се следва Бога, и ако другия не го направи, той бива осъден. Та, но е проповядвал на тия хора. Исус казва проповедника на правдата. Но е проповядвал на тия хора не само приказки, ами дела, строяве ковчега. Хората са казали, махи се от тук, махи се от тук, махи се от тук. Никаква логика няма в това, което ми говориш. Обаче се оказва, че чрез своята вяра, чувства на страхопочитание и дело за направяне на кораба, той всъщност накрая осъжда хората. Чуйте какво казва Исус. Ниневийските мъже, спомняте ли си историята с Ниневия и пророк Йона? Бог отиде при Йона и му каза, ще унищожа Ниневия, трябва да отидеш и да им кажеш, че ще ги унищожа. И Йона избяга в другата посока, няма да обясняваме цялата история. Стига се до момент, в който Бог връща Йона в Ниневия, най-великия град по това време, връща го там, той започва да проповядва и хората се покайват. Като чуят Божия призив за покаяние, защото идва край, Иисус казва, ниневийските мъже ще се явят на съда с това поколение и ще го осъдят, защото те се покаяха чрез Йоновата проповед, а ето тук има един, който е повече от Йона. Дребничкият, межитурката, страхливия, съмняващия си в Бог Йона,
отиде и проповядва в Ниневия, в града, който е в разцвета на силите си, на властта си. И хората се покаяха и се обърнаха. А при вас е дошъл Божия син. Ние имаме Божието Слово и опитността с Господа. И не вярваме. Исус казва, Ниневия ще седне като съд, като пример, който да ти бъде даден. Защо не си повярвал? Продължава Южната царица. Това е най-вероятно Савската царица, около Етиопия, тая част. Ще се яви на съда с това поколение, за да го осъди, защото тя дойде от краищата на земята, за да чуе Соломоновата мъдрост. А ето тук има един, който е повече от Соломон. Ако тази жена е чула за мъдростта, която Господ е дал на Соломон и отишла да се получи, да вкуси от Божията мъдрост и е пропътувала целият той път. Това е царица, това е президента. Да отиде и да търси мъдрост. А при вас Бог е дошъл. Божия син, вие никъде не трябваше да ходите. При вас е дошъл. Във всяка една къща имаме Божието Слово. Вече имаме проповеди през интернета, библии на интернета, аудиобиблии, видеобиблии, каквото се сетим. И пак не вярваме. И затова текста ни казва, че Йона, подбуден от страхопочитание, чувства, вкара ги в дела, направи ковчег и чрез тази вяра той осъди света. И с текста завършва много приятно за мен. И стана наследник на правдата, която е чрез вяра. Не беше делото настроение на ковчега, което го спаси, а беше, че се довери на Божиите думи. Разбирате ли? Много е важно това да го осъзнаем. Вярата винаги предшества делата. Обърнем ли го, не е християнство? Цялата Библия това набляга. Повярвай и ще се спасиш. Спасението е по вяра, не чрез дела, за да не се похвали никой. Но вярата винаги се изразява в дела. Какво означава това? Променен начин на живот. Вкусовете ти вече се променят. Характерът ти вече се променя. Нещата, които преди си правил и си намирал надежда и сладост в тях, сега се молиш Бог да ги премахне от тебе. Защото знаеш, че го нараняват. И ти придобиваш като Ной страхопочитание. И започваш да строиш кораба на твоето спасение. Ама той е вече построен. Исус Христос е вече даден. Всичко, което трябва да направиш, е да му се довериш с цялото си сърце. И тази вяра, която ти имаш, може да направи две неща. Може да осъди света около тебе, защото като те видят, могат да кажат, бе, ти по-святи от папата стана, което признава, че има някаква праведност в тебе, което те нямат. Или пък ти казват, ей, кажи ми за този Бог, искам да науча повече. Защо? Защото осъзнават, че нещо не е наред в тях. И ние трябва да им кажем, че има кораб. И това е Исус Христос. И който влезе в този кораб, който е в Христа, няма осъждение за него. Това е историята на Ной. Подбуден от страхопочитание в Божиите обещания, в Божиите думи, направи нещо. Ти, мили братко и сестро, Бог е дал обещание, ще дойде съден ден. Ти няма да го предизвикаш, Бог ще го даде. И ще е в момент, когато най-малко го очакваш. Докато ядеш, пиеш, веселиш се, чака рака, танцуваш или каквото друго. Представете си да танцувате с извинение на някаква сватба, там някакво хоро, бяла роза или какво е, и през това време да дойде Исус.
ще го оставя до там, няма да разискваме по-навътре. Но вярата, истинската вяра, има емоция, да, приемаш това, което Бог ти е казал. И веднага го прилагаш на дела. Защо? Защото на Него може изцяло да се довериш. Нека Господа ни благослови. И някои въпроси искам да задам. Вие имате ли страхопочитание към Бога? Изразено ли е в делата ви? Защото ако е да, но делата ви говорят друго, искам да ви кажа, че е не. Подбуден от страхопочитание направи. Та нека думите, делата ни, вярата и делата ни да кореспондират, да вървят заедно в нашия живот. Нека се помолим. Отче святи и правени, благодарим ти за древният Ной и за примерът Господи, който ти си направил чрез него, за неговата вяра. И че тая вяра, Господи, осъди света чрез правените си дела и доверие в Тебе и спаси себе си и дома си. Господи, тая същата информация и до нас достигнала благата вест. Моля Те да няма човек тук, който да не се е покаял за греховете си, който да не е поискал прошка. И Господи, Ти си казал, че ако от сърце, че винаги ще я дадеш. Моля Те, дай тоя мир и тая увереност, да можем от страхопочитание в Твоите думи, в Твоето естество, в Твоята същност, чрез вяра, да направим делата на вяра, които си отредил за всеки един от нас. В името на Исус, нашия Спасител, помолих това. Амин.